Здравейте! Днес ще ви покажа как се програмират дистанционни на универсален приемник за 433 МHz. Той има два бутона, P1 и P2. P1 е за добавяне на дистанционни, P2 е за триене на дистанционни. В случая ще ви покажа как да качим дистанционно на първи канал. Натискате дистанционното и го държите постоянно, след което натискате веднъж бутон P1. Изчаквате релето да изцъка. Ето вече работи. Ако искате да изтриете това дистанционно, само него, може да задържите бутон P2 за 3 секунди. Лампичката светва. Подавате импулс от дистанционното. Дистанционното вече не работи. Ако отново искате да го качите, натискаме дистанционното без да го пускаме. Натискаме веднъж бутон P1. И започва да работи. Това от мен е лек ден.